Здравейте, потребители на VBox, аз съм UTimeTV и в този урок ще ви покажа как да се инсталирате Camtasia Studio 6. Инсталацията е лесна, но за целта ще ви трябва така наречен един номер K. Този номер е за да активирате ето го, Name and Choose и ето го и K-а. Така, сега ще ви покажа откъде да си я изтеглите, за по-лесно. Влизате в Zamunda.net. Цъкате на торенти. И тук в търсачката пишете Camtasia Studio 6. Тук да ви е всички. Така. И теглите най-последното. Сега да го инсталираме. Така, ето го инсталационния файл. Изчакваме няколко секунди. И започваме. Цъкаме Next. Цъкате I accept the license agreement. И ето тук е много важно. Инсталацион type 30 дни. Да не вкарвате K-а и името. Listen I have K е да вкарате името и това. Сега влизаме в да видим K-а. Така. Копирате name. Ще има K-а в описание. И K-а също го копирате. Той е най-важен. Така, цъкате Next. Избирате къде да ви се запамети. Изчакваме малко. Цъкаме Next. Така, тук също е важно. Ако искате да създадете пряк път до работния плод с Camtasia, това го отметвате. И ако искате да се свързвате с някакъв сайт, аз не искам и за това го отменям. Така. Аз искам да се стартира и така цъкаме Next и изчакваме това да се заради. Паузирам докато се заради. Така, заради ни се. И ето я Camtasia Studio 6. След като сме готови, цъкате Finish. Изчакваме няколко секунди. Цъкате Finish. Цъкате, ако ви се покаже това съобщение, цъкате No. И ето Camtasia Studio 6. Яка е, хубава е, добра програмка и